Холивудска святост. Дейвид Уилкерсън. 1 март 1977 година. Крайно време е да говорим против цялата холивудска святост и да покажем бизнес спасението, което в момента замърсява Божия дом. Колко тъжно трябва да е Божието сърце, когато вижда толкова много хора, които наричат себе си християни и които се покваряват и оскверняват с това, което е на дяволската трапеза. Едно раково образование, наречено свещите, нарасте в църквата. Бог не ме е призовал да изчисти църквата. Не съм някакъв свръхсветия, който се държи осъдително към всички, които не живеят според неговия стандарт. Аз съм само един обикновен християнин, който е ужасен от цялото душевно, плътско и светско влияние, което прониква в църквата. Време е за праведен съд и излагане на показ на неблагогодните тенденции, които подкопават светостта. И нека Бог ми помогне да направя това с любов, без умишлено да нараня конкретен човек или група хора. Нека започна като припомня на всички ни това, което Бог изисква от тези, които твърдят, че са новородени. Божието Слово ни заповядва да се откъснем и да излезем от духа на света. Не се впрягайте заедно с невярващите, защото какво общо има правдата и беззаконието? Или какво общение има светлината с тъмнината? И какво съгласие има Христос Валала? Или какво съучастие има невярващия с вярващия? И какво споразумение има Божия храм с идолите? Защото ние сме храм на живия Бог. Както рече Бог, ще се заселя между тях и между тях ще ходя. Ще им бъда Бог и те ще ми бъдат люде. Затова излезте и сред тях и отделете се, казва Господ. И не се допирайте до нечисто. И аз ще ви приема. 2 Коринтяни 6:14-17. Някои християни харизматици, претендиращи да са изпълнени със Святия Дух, все още пият бира, вино и уиски. Езикът, който говори на небесни езици, е потопен в алкохол и задушен от цигарен дим. Пушенето вреди на човешкия организъм, но въпреки това много християни все още отказват да оставят този навик. Пиенето на християни проваля много млади хора в очите на техните връстници, които са объркани от двойните стандарти. Моята Библия казва: и тъй, възлюбени, като имате тия обещания, нека очистим себе си от всяка плътска и духовна нечистота, като се усъвършенстваме в святост със страх от Бога. 2 Коринтяни 7:1. Тинейджери, които пушат трева и употребяват екстази, идват при мен и ме питат: как е възможно тези, които пушат цигари и пият алкохол, да ни критикуват за това, че ние пушим трева или че гълтаме хапчета? Те също имат навици и те са толкова лоши, колкото и нашите. Те са най-лошите лицемери на този свят. Първо ги накарайте да се очистят от навиците си, преди да не проповядвате, че ние трябва да оставим нашите. Това, което най-много ме притеснява, е лошото влияние, което може да имаме като християни.